Браво! Как тръбвайци? Сега вече... А? Сега вече си показва... Щом успях да изкарам от храстите? Отгоре на повърхността ли? Да. Аз се бутнах. Какво спринт направи? Но защо си така отгоре? Някой какво му вадиш? Ами. Усещаш ли риба? Да бе, то се вижда как ходи рибата. Сега вече се усеща това. Усещаш ли? Думам, че си ти да ги фанеш и да се усетят. Ти с че се правиш? Може да се правим, ако искаш ти извади, в крайна сметка. Не засечи. Авансчето няма ли да го пуснеш? Не. Не обичаш аванс. Не. Кората изглежда много стабилна, въдицата още повече. Поне няма са празни окуби. Добре, върха да се движи да сега. Не може да кажеш, че някой дърва. Това ще е сомче. Сом ли па, бе? Честно, стига. Умръзне от сома вече. Не е шарам. Не е ли шарам? Сома не се дръпва толкова много. Зависи от размера. И сега ако извадиш и Чичо Стефан. Прекалено близо е влакното. Ако съм направо изкъсно, къде го пише. Буди да се разписи на сумка. Шаран, кога си го вижда така, бре? А не може да е шаран по Не sé колко функционално ще го тъкна. Само гледай не паднеш отзад. Шаране възката. Шаран ли? Шаране, да. Айде, Васко с най-голямата риба. Шаране. Много. Много мъничък. Много мъничък. Бах ти шаранчето, честно. Айде ли? Добре. Сега пухи топне, сложи го в таковата и топне да снимаме. Как това отпред? Ако ще го държа така, той може да се държи.